Апостил окончателен Петра Квитова отново показа, че възраст за класа няма. 33-годишната чехкиня спечели първата си титла в Майами и общо девета на ниво 1000, след като триумфира над Елена Рибакина. Първият сет завърши с удивителен 2-3 минутен тайбрек, в който и двамата пропуснаха няколко сета, но двукратният шампион на Уимбълдън показа повече хладнокръвие в решителните моменти. Днешният успех бе под 177 за Квитова в турнира 1000, което измести Каролина Вожняцки от третата позиция по този показател. Зад нея само Виктория Азаренка и Симона Халеп. Тя стана и втората най-възрастна шампионка в турнира след Серина Уилямс. Американката триумфира на 33 години и 190 дни, а Квитова е на 33 години и 24 дни. В резултат на днешния триумф, двукратният шампион на Уимбълдън ще се завърне в топ 10 за първи път от септември 2021 година по този начин. Рибакина имаше сериозно предимство при асове, но и трите двойни грешки в матча бяха нейно дело. Още в първия гейм Квитова стигна до две поредни точки за пробив след двойна грешка на Рибакина, но казахстанката се измъкна от трудната ситуация с отлични комбинации, сервис форхенд и спечели подаването си. Началният удар на чешката тенисистка обаче също проработи и тя отговори с нулев сервис от игра, в който нанесе първия ас в мача. В първите 8 игри и двете съпернички бяха много стабилни при подаванията си, тяхната успеваемост по отношение на точките при първи сервис в този момент беше 87% за Рибакина и 85% за Квитова. Изглеждаше, че статуквото ще се запази, но при 3-0-1-5 в деветия шампион на Уимбълдън направи двойна грешка, след което Квитова стигна до брейкпоинт след неуспешен бекхенд на световната 7. Играта завърши с дълга игра, в която Рибакина прати топката в аут при атака с форхенд и така чехът проби за 5-4. Радостта на чехкинята не продължи дълго. Форхенд от нейната страна даде шанс на Рибакина за пробив, който се реализира след като бившата Апостил 2 отново не успя да намери границите на корта. Първоначалният удар на казахстанката отново започна да носи лесни точки и тя се доближи до спечелването на сета, затвърждавайки пробива за 6-5. Квитова обаче не позволи на световната 7 да реализира втори пореден пробив и доведе сета до тайбрек. Той започна по-добре за Рибакина, която реализира мини пробив за 4-2 след бекхенд на чехкинята. Двукратната шампионка от Уимбълдън обаче върна равенството след безкомпромисен удар в мрежата, последван от неточен форхенд на съперничката. Форхенд в мрежата на Рибакина осигури сетбол на чешката тенисистка, но финалистката от Апостил отвърна с секунди по-късно, именно Рибакина получи шанса да затвори сета. То дойде след ретур в мрежата на Квитова, но тогава световната 7 прати форхенд в аут. Чехът стигна до втори сетпоинт при 8-7, в който се ра.